Само не иска, трябва с ръка да ги пипне. Не знам да се вземе. Сега ще го държа, ако искаш да ги пипай. Не иска тия. Нещо стана. Дай отия, дай отия. Дай да хвата, аз да снимам, да ги пипай. Ето. Не иска. Ето на тето. Не смеем вече. Не, щом не пука веднага. Не искат вече. Айде махни ги да връщаме. Няма, видя ли как изпука втората му?